Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как да сглобите и да използвате своя инхалатор ZAN. Това е самия инхалатор, той е с залепени симпатични очички. Така, първото нещо, което трябва да направим е да включим адаптера. Той се включва ето тук отзад, по този начин, като другия край е включен в захранващ ток. Така, следващата част, която ние трябва да сглобим е мъркуча, въздуховода, по който минава въздуха. Той се вкарва ето тук отпред. Трябва хубаво да влезне кабел. Така, другата част на мъркуча трябва да поставяме на мерителната чашка на дъното й. Ето по този начин. Така, на горната част на чашката трябва да се постави самия разпрашител. Ето тази част е изключително важна и много често се губи от хората. Пазете си я, защото не се продава като отделна част, трябва да си купите цяла чашка. Тя се поставя ето тук в двете уличета, като трябва да щракне. Така, от горната страна на чашката поставяме самата маска. Това е малката маска, която е за дечица. Има метална скобичка, която помага за по-лесно захващане на нещата. Така, за целта на нашето видео ще използваме най-обикновен физиологичен разтвор. Ампулата е 5 мл, която може да се сипе цялата в чашката мерителната или 2, 3, 4 мл, когато е физиологичен разтвор, няма точно доза. Но моят задължителен съвет към вас е, ако използвате Pulmicort или Ventolin, задължително да използвате спринцовка за много точно измерване на лекарственото вещество. Ventolin съответно спринцовка от 1 мл, която е разделена на 10 равни части и може да си измерите 0,2, 0,3 или в зависимост колкото вашият доктор-педиатър е предписал. За Pulmicort обикновено се използва 1 или 2 мл, като това е половин или цяла ампула. Така, отваряме ампулката с физиологичен разтвор. Сипваме. Тя самата чашка е разграфена, но моя съвет е да не ползвате това нещо, защото може да ви подведе. Изсипваме физиологичния разтвор. Минимум количество, за да работи уреда, е някъде около 1 мл. Ние сипахме половина ампулка, което е около 2 мл. Взимаме горната част. Внимаваме жлебовете да съвпаднат и заключваме. По този начин нашият инхалатор ZAN е вече готов за работа. Отзад се намира копчето, с което се пуска и изключва. Пускаме го и, както виждате, инхалирания разтвор започва да излиза. Взел съм на помощ Пепа, която ще ми асистира и помогне. Поставяме маската отпред. Ето така. И това по този начин започва вашата инхалация. Така. След като приключим инхалацията, сваляме маската. Ако сте използвали Pulmicort Ventolin, задължително детето трябва да си изплакне устата с прясна вода и да се изплюе. Откачаме мъркуче отдолу на маската и ето тези части отиваме и ги измиваме на течаща вода. Хубаво да сме сигурни, че няма нищо останало вътре в самия резервоар. Ето това нещо. Трябва да бъде измито и подсушено много хубаво за следващото използване. Ако оставите влага вътре в него, може да се развие гъбички или плесен, затова ви съветвам хубаво да го изсушавате след всяка употреба. Благодаря ви.